Както обещахме, продължаваме на културна вълна, а поводът за следващия ни разговор е една изложба с провокативното име Глад. Тя е дело на художничката Йона Тукусер, българка от Бесарабия, на която казваме сега добро утро. Добро утро. Нашия разговор обаче няма да бъде насочен толкова към колорита на картините или таланта вложен в тях. С Йона Тукусер ще разговаряме по-скоро за шокиращото послание на тези картини и за историята, която те разказват. Това е историята за геноцида спрямо бесарабските българи в средата на миналия век. Нека най-напред да видим кадрите, които Милена Яниска засне на откриването на изложбата. Гладът пробужда дремещите атавистични инстинкти на животното у човека. Под влиянието на глад, хората не са в състояние да се борят със своите инстинкти, които ги довеждат до противоестествен акт по отношение на другите хора. Това е посланието на изложбата живопис на Йона Тукусер. Йона е много изтънчен живописец и между другото на нея е трудно да скрие в тази изложба колко добър живописец е. Тя иска да направи една ужасна, потресаваща изложба, обаче зад всичко това тя не може да скрие всъщност умението си и за целият този експресионизъм всъщност се крие един човек, който е изключително надарен като живописец. Темата за глада отново е актуална. Храната в световен мащаб не стига, аз съм го видял на живо в Африка, в Азия, в Афганистан, в Ирак. Изненадана съм и съм много развълнувана, защото и сега има много страшни неща. Дано да дойдат тези, които издевателстват върху нашия народ. Има в частност само това погледа върху нашия народ. Дано да дойдат да видят. Бесарабската българка силно се вълнува от своите корени и история. През 1946 година бесарабските българи са подложени на геноцид чрез лишаване от храна. Това е изложбата на Йона. Поглед към ахуманните страници в историята и апел към българите. Да знаят и да не забравят миналото на своите предци. Подобни выставки, подобни материали. Такива мероприятия, като изложби, публикуване на материали на сайта на посолството на Украина, а също така и разглеждането на този въпрос от Народното събрание на Република България, ще допринесат за това повече хора да се запознаят с тази трагедия. А изкуството ли е най-прекият път до човешкото съзнание? Най-прекият път, най-истиният и най-чистият път, това е изкуството, независимо в каква от неговите форми, било то в поезия, в музика или в изобразяване. След посолството на Украина и Червената къща, изложбата на Йона Тукусер ще посети и Пловдив. Представянето включва и тематичен перформанс. И да нанесем няколко корекции в това, което чухме. Първо, ти смяташ, че думата геноцид е малко прекалена в случая. И изложбата ти вече е в Пловдив, а нямате първа да ходи в Пловдив. Да, да. Днес се закрива изложбата ми в Пловдив, в галерия на Кольо Кранфил в Опарк. Но надявам се тази изложба за глада също да посети и Пловдив, и други градове в България. За геноцид мисля, че не е точна тази дума, защото аз тази изложба я правя в България, първо, не е в Украина. Последната причина, ако аз тази изложба я направя в Украина, аз мога да бъда осъдена по закона, защото аз така разглеждам този глад. Повечето от страна за бесарабските българи, 46-та, в Украина има силен глад 32-33-та, а има третия глад, който е 46-та и 47-та година и засегнал тогава бесарабските българи. 100 000 бесарабски българи били унищожени с глада. И според мен това не е геноцид на украински народ, както виждате, 100 000 българи. Да. Това друга... За значението на думата, дефиницията на геноцид е малко по-различна. Да. Това е системно изтребване на целия народ. Да. Там има различни народи, и руснаци също. Тогава е било СССР и засегнало този глад и Казахстан, и Южна Русия. Така че, според мен, не е геноцид. В Украина има закон, който е подписан от Ющенко. Всеки украинец, който казва, че това не е геноцид в Украина на украинския народ, той бива да бъде осъден. Това е противозаконно. Който все още си е закон, без нищо, че Ющенко вече не е президент. Да, да.
така че добре, аз имам свобода да говоря тук. Видяхме и самото представяне. Смяташ ли, че трябва нещата да се показват много натуралистично, стряскащо, дори се потребяват думи, които не са най-точните, като геноцид, хората да бъдат стреснати, да бъдат провокирани, за да погледнат сериозно на темата? Да, това беше моята идея. Затова аз толкова директно представих в изложбата в картините ми. Има една снимка, която е просто стряскаща, където на един пазар... Питаме част от картините. Да, тази снимка е на картината е сложена документална снимка, където на един пазар продава човешко месо и се вижда глава, крак, ръка. И това се случва масово, да продава човешко месо или тези пирожки с човешко месо правиха колбаси от човешко месо. Така че това наистина стряскащо, но това трябва да се говори директно. Това е истина. Иначе човек няма да забележи това. Това е истина и е в крайна сметка някакъв инстинкт за оцеляване, предполагам, това, което се е случвало тогава. Някакъв... То е поредица от събития, които са довели до този глад и до цялото това нещо. Да, това беше изкуствен глад, който беше създаден от съветската власт. Специално с намерение да бъде пробен народа. Не говорим само за Украина, защото това беше СССР и голяма част и от Русия, също както и украинци и българи ядоха свои деца, ядаха всичко живо, всички кучета, които бяха на село, както баба ми спомена, нямаше кучета, нямаше котите, всичко беше изядено. И ти каза, че това се е случило на три пъти, на три различни етапа. Да, 21-а година, 32-а, 46-та. И тъй, замислим, не е чак толкова далеч той. 46-та година, това е преди 65 години. След Втора световна война, да. И 32-а, 33-та този глад беше предизвикан умишлено да поработят хората, да влизат в колхози. Човека, когато е гладен, той не може да бъде революционер. Той само трябва да се нахрани. Той може да бъде контролиран по този начин. Тоест, имало ли успех този техен замисъл? Разбира се, че техен замисъл имаше успех. И хората влязаха в колхози и станаха много управляеми, манипулирани след това. Виждаме кадри от един документален филм, който е посветен на същата тема, за която си говорим. Да, това е филм на Константин Чекъров за бесарабските българи, които живели по време на глад Бесарабия. И аз също, работейки по тази изложба, една година се занимавах с архиви, документални филми, съм гледала, дори намерих секретни документи, които в момента има закон, по който трябва да бъдат разсекречени тези документи и в Украина се разсекряват, но много документи са в Москва в архива и няма достъп. И дори Ющенко тогава изискваше от Русия да разкрие тези документи, но те не бяха разкрити. Освен това, че стават по-лесно манипулируеми хората, какви други, по какъв друг начин може да се деформира тяхната психика в един такъв момент? Да, аз както художник тази страна на глада ме интересуваше. Психологията на глада, на човека. Гладът пробужда атавистичните инстинкти на човека. Той става както животно. Той не може да управлява своето чувство за глад и затова той предприема нечовешки действия спрямо хората, както казах, изяждане на своите деца. Интересното е това, че ни един баща не е изял своите дете, а само майките. Добре, освен, че България ти дава чисто свобода за това, че можеш да изразяваш своите идеи, смяташ ли, че ще има отзвук, сериозен? Смяташ ли, че бесарабските българи ще се поинтересуват от цялото нещо и пък и не само бесарабските българи, че хората ще бъдат провокирани от цялата изложба и всичко, което се опитваш да вкараш в нея? Аз не възлагам някакви надежди, аз само правя нещо, без да очаквам някакъв резултат, защото хората много не се интересуват от това нещо.
защото тази масова култура, толкова информация смита всеки ден, информация, не знам как ще повлияе моята изложба, но бих много искала просто така да не мине покрай хората, да предизвика някакви чувства. Главната цел, както казвам, че историята има навик да се повтаря. Да, и да се повтарят грешките. Това... Да ни се повтаря, да се помни това нещо, защото беше направена една система, една схема на поведение на властта към хората и не бих искала отново да се повтори, защото тя работеше тази схема. Да. Добре, наистина доста впечатляваща е тази изложба. Какво би казала на теб, че ти липсва от родното ти място? Какво най-много ти липсва и какво би искала да включиш в следващите си картини, може би? Да, липсва ми тишината. Тишината. Разбира се, живея в столицата, така че живота е много бурен. И имам си нови вече проекти. Само главата в момента, разбира се. Надявам се следващата година моя проект да зарадва българите, защото това ще бъде една ведрост, тишина, светлина. Минаваш в други измерения. Да. Ти желая много успехи, защото си наистина много талантлива. Благодарим ти. Благодаря. Благодарим ти още веднъж.